И здравейте хора, днеска, както ви обещах, и в настоян Биоклев канала, и в моя майче ви обещах, че ще имам премиера и тя ще е от 6 часа или повече, защото мога да закъснея. И тя ще е как играем на Brawl Stars и как пълним квестове. Ето сега, например, тук от 207 още няколко купи до 250 за Season Quest. И сега, като виждаме, имаме два нови квеста с Дарил, Ел Примо и Шели. И нека да започваме играта, като си вземем да играем с Дарил. Ще направим 5 пауър. Готово. Скин, кога вземем скин? То утре вземем скин. Добре? Но аз пък утре след 3 часа. След 3 часа ще ни го апгрейднат на 5 пауър, ма той не си ни апгрейдна, така че не знам какво ще ни дадат. Това ми е интересно, то много. И така, както и да е, нека да почваме първо на Brawl Ball, както винаги. Почвам аз на Brawl Ball. Нека да започваме. Ако снимам малко лошо, извинявам се. Добре. Да, сега така иде. Така. Дълъг не. Дай. Ще го вижте. Браво, пас. Аре, вкарайте. Yes! И в момента кой е стар плеер. И браво пас. 5 тейкдауна. Сега ще спра за малко видеото и ще се върна и сега. Само да си го отворим. Спара. Сега идвам само да го спрем за малко и идвам. И ето продължаваме да играем. Не. С всички един батъл ли съм играл? Една игра. Сега, нека да започваме. Втора игра. Да вкараме. О, не. Ще трудно малко да ме през... Не! Не знам как го вкарах. Бях на 16 кръв. Или повече. Не. Кой е стар плеер? Нита! Добре, още една победа и взимаме 400 XP. Както го викат. Ако се чуете как го държа, не го държа. Нито брат ми, просто си го слагам на шише. Нито така игра. Сега ще... Опа. О не. Please.
Yes! Гол. Просто го намествам. Мале, извинявам се. Ето, може да видите, че снимам на 9 шише. Как е стар плеер от другия отбор? Мале. Айде, 400 XP. Сега събираме награди, както ви казах. След тази игра отваряме Стар Дроп. Никакъв шанс. Чакай, кой каза? Наистина, никакъв шанс. Искам едно нещо да знам. Как някои играчи се кръстят без име? Без име, т.е. Имам предвид без име. Това ме е мега интересното. Искам... Аз съм много популярен човек. Искам да... Не съм! Човек, който иска да разбира. Който иска да знае. Please. Okay, go. Victory. И сега. Защо супер? По-дъбъл от 200, окей. Season Quest. 3, 2, 1. What the hell? No, man. Мале. Колко квеста имаме? Сега ще ги преброиме. Те после ще ги добавим. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 36, 38, 39, 40, 42 квеста. Но без тези трите са 39 квеста с XP. Нека да видим да съберем някой хубав. То всички са пълни. Така че аз ще поиграем с Мико. Да, ще поиграем с Мико. Осем дена. Мале. Извинявам се, че вземам, просто искам да се го апгрейднем. Пети, окей. Сега почваме още 4 игри до другия Стар Дроп. Охо, мале. Те са отворени. Не са лесни. Добре. Тъй като.
Да. Вратар. На годината на Brawl Stars. О, не. Не! И тия трапове на Бом много ги мразя. Пишете долу в коментарите дали вие ги дразните, дали вие ги мразите. Трябва да ги мразите, не може да не ги мразите. Yes, go! Go, score. Опа. Не! Ако това куче го нямаше, можеше да излезна така и да вкарам. Ама просто това куче на Джеси, не го знам какво е, ама е много гадно. Само да не се стане така, че те да вкарат. Тестик. Малей. Дай бе, Шели! О, не. Не. Да, брат! Мит. Кто съм мит? В прошлия игра с някой друг. Който ма не е много квестове. Брат, защо се сменят? Като няма смисъл, защото всички имат по 3 или повече от 3. Това е много тъпо. Да взема ли опримо? Взимам дарли. Сега на кой мап обаче имам най-много квестове? Джум граб сами квестовете. 3. Само 3. На хейст колко имам? Мале. На Броубол имам много. Следващо на Броубол имам 1, 2, 3, 4. И това е. Да. Това е просто. Ще сменя и... Да. То ще го сменям. И... Хест. Сменям го. И... Нокаут. На нокаут колко аз имам? Дайте на Jump Grab. За сега имаме една загуба. Което това е много яко. Добре. Няма стане. Първите джема са мои вече. И буквално водя пак целия отбор. Само да не загубим с целия отбор. Близо беше. Се отивам съм пия.
О, не. Yes, победа! Победа, чай. Така много гъм. Star Players 9 текдауна. Кой има най-много демидж? Пак аз. Ако на следващата игра убием 6 човека, да, ако на следващата игра убием 6 човека, така пълня първата си мисля за 250, нали? Да. О, мале. Чакаме скоро и Спиро да се върне. Спиридон, защото той отиде до 1001 усмивки и после ще направим видео какво е взел. Вижда ли са? Да, вижда са. След малко искам да направим много квестове. За да направим трябва да играем. Show me that booty. Show me that booty. Сега гледате. Please, моля. Имам квест. Окей. Мале, окей. Вече съм си спомнил сигурно мисията. Що всеки път не се провижда някой. Ето, сега пак това се добавя. Плюс колко човека убих. Знам, че се изпълних. Плюс 6 човека. Да. Ако следващата игра се опитам да убия 7, ще изпълним квест на Дариус за 500. Което е добре. Както виждате, снимам на 9 шише. Мале, извинявам се. Извинявам се много. Просто тук ми падна. Ботка. Ботка е много това. Аз като направя само и това ги убием. Нали като съм доблизо. Дай. Yes. За сега съм убил 3 пъти. Се отивам. И ги калвам, батай. Окей. Аре, мале, тя не внимават. Искам да направя квеста! Ама ще го направя. Не! Найс! Сега ще му става сигурно с един човек. Yes! 1000! А защо го има 2 пъти, не знам.
Сигурно го има на различни мисии. Сега какви награди сме взели? Опа. Бескам. Добре. 1280 коина. 1280 коина и 181 кредита. Добре. Сега няма да играем на другите акаунти. Просто си продължаваме. Ето го брат ми, той се е прибрал. Вземам се много трудно да се убие. Ем се много трудно... Емс да убие някой отблизо. И е много трудно, обаче отдалече взима хипер много демидж. Просто ако виждате... Ето. Вземи 1380 ли? Не знам. Там нещо. Играч, който се казва Джиджи. Я се казвам Джиджи. Буквално води отбора. Сега нека да убием тази ботка и ми взеха кила. Сега нека да ги убием. Водя отбор си. За първи път водя целият отбор с 12 джема и Спиридон дойде и тък му вземаме стар дроп. Спиро! Спиро! Отварям стар дроп! Бързо! Мален имаме една загуба, майче. Да, една. Искаме да победи. Ето го, Спиро. Отваряй. Да. Това за тебе. Аре. Какво за 1000 усмивки? Не е така. Аре бе! Ще ми кажеш, няма да го приключа. Тогава ще ги дам. Пипи! Тогава ще дам. Так му сега да покана хората. Аре, какво ще стане? Аре! Аре бе, Пипи! Къде го приключиш? Пипи! Няма. Добре, сега сме на 23-та минута, като стане и 30, го приключвам. И да, това ще дам. Сега няма да играя на друг акаунт, защото вече си играя на този много щастливо. Нали? Да. Мисля, ти се включваш игра сега 30. Не съм пуснал се игра. Изиграл съм до сега няколко игри. Стане 30 минути. Да. Мога да го приключа по-късно. По-рано да. По-рано, да. Нека за приключата игра може. Хайде, почне, давай. Се движа, давай. Дай. Не стига високо. Така. И тази Джеси е много. Стой го точно там, където е... Къде се взимат джемовете. Сега ако умреш, какво правим? Няма да умра. Също така... Баби, също така, брат, водех целия отбор с 12 джема. Опа. Опале. Селекс, да. Дак. Мирскле. Не, мама, не мое.
Извинявам се, но просто майка ми... Искаш да дойде, да пита. Но се знам. Лайк и subscribe, това е един от най-яките канали в YouTube. Истина. Скамбанка. Нали? Да. Бъдете от най-якия тим В България. Един от най-добрите. И както знаете, имам мисия да направя, да мина рекорда за win streak, защото win streak на Physics Gear 5, той е най-добрия. И му е 28 и аз съм 13 на друг акаунт, се опитвам да го мина. Нали спира? Physics Gear 5 не е най-добрия. Най-добрия. Много изтрикове, не. Добре, той е 28. Това е най-добро. Брат, Мето, нали знаеш, че един друг е 100? Бен Тим едно маче беше. Как? Да. Добре, и това беше от нашъл. Не, още няколко игри. Local BG, кой е най-добър? България. Маля, съм го минал, това маля е колко... А ти на този телефон колко инстрик си? На Моторола? Да. 13. Кога стана? Тя не играят. Моторола! Тя не играят! Вижте, тя не играят! И са... Да, направо на игра, те ги виж колко са. Тройно по 10. Говоря за Уинстрика. Те за Уинстрик Уинстрика... Уинстрик 5, моля ви, не ми се смята. 9. Няма. Браво на него. Добре, нека да продължаваме. Мето, иска ли подарък или не? Пипи, виж колко стоим. Ти на същото отгоре трябва да направиш за Hypercharge, вие колко време са. Вече добре, тази игра да ти дам подарък. Не е свършил Hypercharge. Извинявам се много. Михай. Так. No. Не, няма минал там. Трапа на бос всеки път. Deadly Trap! Мале! 7. 7 мейл. Добре, става. Още един джем. Нужен джем едно. И вече трябва да се пазим, за да спечелим. Аз имам буквално на едно. И бием! Ами да, това е от мене. Много ви благодаря, че гледахте. В друго видео ще си допълним квестовете, но просто ако искате сега да ги допълня, нямам проблем. Трябва да спечеля още 2 игри за 1500. Не, 2 игри за 1000. За 2000. Неделко ще ги изигра. Искам да взем 2000 XP. Да, XP. Не си няма време да пия. Сок. Пипи, изигравам още 2 игри, защото ще взема 2000 XP.
Айде. Това е. Това е един от най-яките канали в YouTube. И български. От децата. За децата е най-як. За деца е най-як. Един от най-яките е за деца. И също така искам да кажа, че ще правя giveaway, но за да участвате, той ще е преди Коледа. И за да участвате, трябва да се абонирате с канала за камбанката ми на един друг акаунт. Да лайкнете 1, 2 или 3 видеа по желание и да напишете 1 или 2 коментара, но да са яки за канала ми, колко съм готин на канала, дали е яко, забавно и такива. Още една игра и взимаме 2000 XP. Ето. Да. 5, 10, 15 и 20. И още 2 нули да е 2000. Сега кредитите. После ще го вземем. След тази игра, нека да видим до кой тир ще стигнем. Само да пути. Много тъпо да се с 2 джеста. С 2 Едгар или с 3 Едгар, това е много яко. А пишете ми долу в коментарите дали имате търпение или нямате търпение за 5 срещу 5 маповете. Аз нямам търпение, но за едно ще ми е гадно. Просто на Brawl Star, на Brawl Ball е много трудно да вкараш. Както показаха на Brawl Talk, ще има много дефендери. Ако дефендерите са глупави и излизат, ще е лесно. Но техен проблем и от тях зависи. Мен не трябва да убият. Окей. Значи е там. Не. Там и там. Ще се крия. Просто тя се крия. Ей така седя. Чакам 10 секунди. Аре, 2000 XP. В момента наистина докъде ще стигнем. Пак съм старата да. Много добре се чува. Ми е позната тази музичка. Точно 2000 XP. 16 евро. Ще взема джамчета. Сега не знам, че му отключа Джаки. Еми да, това беше от мене. И за последно, за да участвате, трябва да се абонирате за канал с камбанката на един друг канал. Да напишете долу в коментарите два яки коментара според канала ми, дали съм готин, дали снимам яки видеа и да ми лайкнете 1, 2 или 3 видеа. Или повече по ваш избор. И така участвате автоматично в giveaway за Glowberry Prime. И ако ви е харесало видеото, се абонирайте с канала с камбанката. Чао!